Днешната дата, 23 април, честваме Световен ден на книгата. За да отбележим празника, поканих еднокнижния водещ, прочетената книга за шоу От зората на кабеларките. Четивото, което събира прах, захвърлено някъде в нече мазе. Васко Мавриков. Толкова си ми като прочетена книга едно с една страница си. Не знам. Уча азбуката. Вие сте с предаването за туземци. Мисля, че хората сега много ги изразни. Да. Така, между другото, е започвало едно време първото шоу предаване. Е, още не е имало... Още не си бил ти. Аутокю. Още не си бил ти, за да го показваш. И горе-долу имало някаква импровизация. Уааа! Да вдигне публиката. Чакай малко, сега ще обявя начало на предаването като за предаване в прайм тайм. О, не, не. Не сме в прайм тайм. Ти, Мария, ама това ще остане в архивите на телевизията. И един ден, като ми го пуснат... Ще те е срам. Да. Ма тебе не те е срам. Верно е. Срама нямам. Води, айде. Само кажи време за шоу и да почваме. Дами и господа. В ужас. Сега ще започне шоуто ми. Шоуто ни. А, не, ми. Ни? Нека да е в единствено число. Не дай да ни тряскаш. Ти там... Е, гати. А, аз вече така ще вода. Гледай колко е готина. И ще пощипвам гостинките. Е, простак, ни един съм станал. Не, те знаеме. Добре, дами и господа, наистина... Малко наруших протокола и етикета. А то това не се ли го обява от СЕМ? Не знам. Май си чупих ръката. Може да нараняваш повече, по-забавно. Време за шоу! Насред море от хора ще видя и осъзнах. Седна любов не може да свърши целият ми свят, но ти си моят свят. Как не го разбрах, че без тебе аз вече не мога. Но сърцето от гордост мълчи. Ако ти си отидеш, те моля, ключа запази. Вече липсваш, а още сме двама. И от страх полудявам съвсем. Всеки следващ момент, мое слънце, луна и небе, ми липсваш повече. Дами и господа, тази вечер поканих Кристина Алексиева и Валентин Поромански. Кристин от малко е влюбена в музиката, занимава се с хорово пеене и има участие в Зала България. А през 2010 година случайно попада в нова начинаеща група по салса в Салса Лависта, която се оказва съдбобна и танцът става част от нейното ежедневие. Валентин е израснал в семейство на музиканти, от малък се занимава с театър, играе в представление и в операта. На 13 годишна възраст тренира баскетбол и бойни изкуства, а уменията му по скейтборд са на професионално ниво, които развива и до днес. А няколко години по-късно открива новото си призвание – танцор и преподавател по салса. Представям ви преподавател.
господа! Заповядайте, заповядайте, скъпи мои! Много сте готини. Много! Си, ти също. Е, благодаря, благодаря да ви се връща. Кристин и Валентин. Кристина. Бе, как се запарихте по танците, бе? Това сякаш, не знам, все едно сте закърмени на танцовия подиум. Ами, много благодарим. Като не, защото читам визитките, едната пее в хор, Велизан с скейтборд, пък и баскетбол, нерде, спорт. Ами, да. Аз лично съм, не съм танцор от малък. Точно това е при мен. Всъщност, че танците дойдоха много в по-късен етап от моят живот и просто беше много изненадващо въобще за мен, че мога да имам въобще тази възможност и въобще да се занимавам с това. Как стигна до залата? Ами, значи, честно казано... Разбра, че има много готини мадами там и... Не, между другото, покрай майка ми. Мама, ако гледаш това. Да, покрай майка ми, всъщност, тя танцуваше салса и ме беше завела на една екскурзия. И аз тогава се опитах нещо да направя, обаче по никакъв начин. Просто беше пократител на ситуацията. Та мина известно време и покрай рождения ден на майка ми, тя ми вика, много ми се танцува. И аз съответно отидох, взех една карта, подарих я за рождения ден, тя изпадна ли в щастие. Вау, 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 трябва да ходим заедно. Отидохме заедно и всъщност хората, които бяха там точно в този момент, ме зарибиха изключително много по танците и оттам вече сме само напред. Идем горе. Ви си при теб? Ами при мен всъщност беше съвсем случайно. Не съм го планирала. Когато бях малка, аз се занимавах с рисуване, пеене, някакви по-различни неща от танци. Но пък винаги много ми е харесвало да танцувам. И всъщност съвсем случайно, когато бях 8 клас, намерих един флайер с една моя приятелка и си казахме защо да не отидем на танци. Той беше рекламен флайер за нова група по салса. И си казахме, ми защо да не отидем на танци? Типично за тинейджер, да. Аз имам 3 дъщери, трябва да се висят по предогледалото с часове. И всъщност така започнахме да ходим на танци. В началото бяхме като всички останали ученици по 2 пъти в седмицата на танци. Любопитство. В начинаеща група. Да. И всъщност в последствие започна много да ми харесва. И се присъедних към по-професионален отбор и след това продължих напред и така до ден днешен, вече 16 години се занимавам с салса и бачата. 16 години, да. От които сега само ще подчертая 4 години опит в преподаването на салса New York Style. Да. Какво значи това? Може да ми покажете? Да ви покажа. Ми, какво е това New York Style? Добре. Значи идеята е, имаме... Да, е, имаме, тук, да. Имаме три стила, имаме три главни, така, главни стила на салса. Единият е LA, лесно се помнят. LA, Нью Йорк, да. И Куба. Айде бе, не знам. Да. LA, Нью Йорк и Куба. Ние преподаваме... Аз знам Червен бряг салса. Русе. Добре, и? С какво се отличава този Нью Йорк стайл? Айде. Всъщност идеята е, че танцуваме по-на ритмическата част на салсата. Нью Йорк стайл е изцяло на инструментите. Докато другото е мелодично. Да, аха. Едното акцентира повече на мелодията на гласа, другото акцентира повече на инструментите на по-на ритмическата част. Добре, покажете ми някаква основна стъпка, с която да впечатлявам момичетата в... Веднага? Да. Веднага. Ето имаш стъпка на... Ето така, с десния крак. По моите пенсионерски срещи. Уам, да. Имаш напред. Лев. Два. Да. И се връщаш на място. Три събираш и след това имаш същото Лев. Нещо огледално. 5, 6 назад и 7. И това като го имам, имаш събираш, напред и назад. Събираш напред и назад. Ей, де си назад? Бързо, бързо. Да, де си, ей. Чай да упрощавам и... Да. Гражението. Да, и вече вкарваме и секс. Извинявай, телефона ми е... 0888. Да си го запишеш. Ще извънне мутре. Голямо предимство да се потопиш дълбокото в салса културата. Мислила ли си да, не знам, да преподаваш? Испански? Ами не, в испаноговорящи държави салса. Не знам, да... Все пак... По принцип... Да надскочиш.
Ми, честно казано, тук си ми харесва доста за момента. Защото тук сме малко повече. Да, да, аз по принцип пътувам много така или иначе, но всъщност в България доста добре е развита напоследък салса културата. Така ли? Доста по-добре от преди години. Да, така че... А тя е от ново време. Аз съм от 2016-та. Чудесно, значи това е хубаво, устояват. Да, е, не, даваме все повече и повече. Какво е, Бени, какво сега? Отиди по дискотеките да виж, не танцуват салса, танцуват друго. Защото не сте в нашите дискотеки. Има си други дискотеки. На партията си правят. Значи аз съм объркал адрес. Да, ти пак не си наясно просто. Бе, аз ме направи ми впечатление. Защото, викам, бе, почна да пее Софи Марина, но викам, не е много на салса. Дайски град ти направи. Но как ти да е? Софка, обичам те. Се видим скоро в шоуто. Добре. Как стигнат обаче до Latino Force? Е, това е много любопитен въпрос. Защото аз като разбрах за вас и бях изключително впечатлен. Ами всъщност, нека започнем първо с Криси, защото тя е инициатора на това цялото нещо. Да, как стана? Ами аз по принцип преди това работя в една друга школа и реших, че е време за нещо различно, нещо по-интересно. И всъщност тогава се свързах с Ине и Захари от Latin Force, които са собствениците на самата школа. Тъй като това е една от най-големите школи в София и в България изобщо. Има много зали на три локации. И всъщност реших, че това би било едно много добро място за мен, тъй като има и много млади хора и много възможност за развитие. И всъщност тогава потърсих си партньор, понеже си нямах вече към този момент партньор за танци. Чакай, момент! За танци, не такъв партньор, да. За танци. За танци. Танцов партньор. Ама така ли става? Ми, излизаш навън и си го намираш. Да. Не, колеги, ще добавим още малко от разговора, защото ми стана много интересно. Още две минути. И познавате ли се с него? Ами, по принцип в нашите среди горе-долу всички се познаваме. Какво малко или много. Не си почнала да въртиш телефоните. Добър ден. Търсиме партньор за танци. Не можете. Вие карате такси, извинявайте. Затова ми е любопитно. Просто от доста време имах някакви наблюдения върху Валю, понеже той все пак се занимава с същия стил салса, който и аз, и много ми харесва как танцува. Освен това, както виждаме, е доста симпатичен. Тоест, нали? Да. Това е също много важно за един танцов партньор, нали? И просто значи изключително важно да има симбиоза между танцуващия и танцуващата. Много, да. Много. За да стане професионална двойка. Да. Не е просто един професионалист и една професионалистка. Дай сега трябва да изиграем два танца по програма, еди каква си. Това също е доста често се прави, но танцорите трябва да са на много високо. Да, трябва да са на много високо ниво и да могат да правят компромиси бързо един с друг, защото всеки има различен начин на работа и е много. Постигнали сте го. Има изключително химия между вас двамата. Аз даже като си говорихме по телефона да. Уточняваме как ще мине интервюто. Остана с впечатление, че вие сте и партньори. Да. Танцови. Тоест, аз с вас сте танцови. Но... Ама защо винаги жълтините? Няма не, да не, ти кажа. Защо? Какво лошо има в това? Ама... Ето, ние сме семейство с Ивчо. Вземе Оскар, приятели. И тебе те обичам. Повече няма да дойде. Добре. Не. Добре. Какво ви предстои от тук насетне? От тук ни предстоят. Имаме изключително много работа за следващи събития, което е в края на този месец. Имаме много хореографии да правим. Тук вече в миналите предания видяхте нашите отбори, които са... Ще се радвам отново да представите всяка ваша нова хореография в шоуто, защото сте много готини. Ами, чукаме дърво, сме живи и здрави. Вече оттам нататък деца вика... А раздавате и медали? Стане. Не, това между другото е едно от най-големите така неща, за които аз не съм много щастлив в салсата в България, че няма състезания. Салсата не е със състезателен характер, но може да бъде и благодарение на тази конкуренция просто да има повече хора, които да искат да го правят, защото хората искат да са първи, да се състезават и примерно това нещо не е толкова развито. Хубава тема за разговор, живот и здраве пак, да. Трябва да се направи нещо по този въпрос. Да, със сигурност, да. Състезателни събития, в които наистина да бъдат удостоени, да има призьори и да някакси по този начин да се осребрява труда, който вече колко години? 16 години? Колко казахте? Да, 15. 15-16 години сте на подиума. Последен въпрос. Къде могат да ви видят и въобще може ли някъде да се запишем, да освоиме така, професионално абсолютно, салсата? Абсолютно, да. Значи в залите на Latin Force
Ден студио. Ние сме Валентин и Кристина. Добре. Там може да дойдете на уроци, а къде може да видите графика и всички неща, които правим и целия ни труд, в Фейсбук и в Инстаграм Валентин и Кристина само пишете и ви излиза. Бе, и там... Валю и Криси пишеш, бе. Да, обаче Валю и Криси беше преди да го израснем. Сега вече сме Валентин и Кристина. Между другото, много смешно, когато си говоря с италианци, като цяло испанци, като им кажа, нали, аз съм българин, Валю. И те са, и казва, нали, не, Валентин, Валентин, Валентин. И всичко разбират. И от тогава, в този момент, вече сме Валентин и Кристина, за да мога да сме интернет. Еми, заради Свети Валентин е всичко. Всичко е, да. Всичко е любов. Да, така, Фейсбук и Инстаграм. Много съм щастлив, че сте част от предаването. Сега, дами и господа, ще се насладим на още едно изпълнение на Ladies, нали? Latin Force Ladies. Latin Force Ladies. Latin Force Ladies, да. Добре.